12. Състав и приготвяне на необратим хидроколоид. Необратимият хидроколоид се нарича още алгинат. Това е един отпечатъчен материал, който се бърка с вода и е един от най-хидрофилните отпечатъчни материали. Съставен е от прах, към която трябва да се добави определено количество вода. Условие да започнем приготвянето е преди това да имаме наличието на мерителен съд, както за праха, така и за водата, за да направим най-доброто съотношение между двете. Важен момент е дозирането на праха, да стане по точно определен начин. Взимаме прах в излишък и с шпатула, която трябва да бъде така вертикално позиционирана, правим едно единствено движение, с което премахваме излишъка. И независимо от това дали има някакви тук въздушни пространства или няма, това е с едно единствено движение, това е нашата една лъжица. Оставяме в паницата, може да ползвате същите паници, с които приготвят и гипсовия материал. Затваряме опаковката, да не би случайно влага от въздуха да премени качеството на материала. Сипва се в съда за вода, се сипва от чешмата вода. Оставя се. Няма значение кое е първо, дали водата или праха. Разбъркването става в два етапа. В началото пак правим едно грубо разбъркване, до тогава докато станат смес, в която присъстват едри трохи. Но същевременно покрай тези едри трохи не трябва да остава суха прах. И следващия момент е същинското объркане, в което може да вземем същата полза, както при приготвянето на гипса. Само че разликата е тук, че трябва да имаме притискане върху длънта, така че паницата така трябва да е позиционирана, че да ляга добре на максимална площ от длънта ни и да правим нещо като диагонали. От едната страна на шпатулата, от другата страна на шпатулата. По този начин, макар че изглеждаше доста сух и водата недостатъчно, се вижда как се получава един материал, който не бива да бъде твърде течен. От това зависи комфорта по време на взимането на отпечатъка на нашите пациенти. Опасно е, когато е твърде течен, по време на отпечатъка да се стигне до попадането на такъв материал на места, които ще създаде проблеми на дишането на пациента. Ето това трябва да бъде консистенцията, както виждате, хомогенен, лъскав материал, в който липсват, колкото е възможно, липсват въздушни мехури, благодарение на това, че с натиск сме го разбъркали. И всъщност водата съвсем изглежда чак толкова недостатъчно. След като покажете консистенцията на материала, може да изчистите паницата и с това изпитът приключва.